какво става YouTube? Ние сме The Crew Gaming и се абонирайте за нас. Да ти сега, ако искате. Не ви казвам на сила. Добре, просто го пусне ново клипа. Препоръчително. Няма да пускам нищо. И лагна. Може. Така, намерихте диаманта. Току-що. Да, той намери ти диамант. Тук що. И сега в този път, както обещахме мине, ще е такова. И аз ще копая. А не да стоя до къщите и да биям всеки път фермите. Аз телепортирам те. Ти тук прави някаква къща нещо. Не няма пара къща, ще копая. Ама ще си направя мината в къщата ни. Да. Абе не в къщата, бе. Къде тук къщата? Диня, без. Епизода отново ще бъде около 20-30 минути. Диаманта, ще може да... О, да, брат, ще може да направим такова. Enchant. Диамантен кирка за обсидиан. Enchant table, бе. Диамантен кирка за обсидиан. Enchant table. За какво ти е този енчантинг тейбъл? За да може да енчантваме диамантната кирка. Която нямаме, защото нямаме толкова диаманти. Имаме 2, 3, 5 диаманта. Пак няма стигне. 5 диаманта имаме по дяволите. Няма да стигне, бе. Да, бе. Килката с такова енчантинг има с колко спрес с 3 и килката с колко спрес с 2. Да, ще се прави с един диамант. Не с 2 се прави чата. Да, май е стигне, т.е. Ей, я вас Няма се. Да. И този път, като по чудо не лагат кучетата. Този път като почу взема диаманта на кирка. 1, 2, 3. Чуля? Да. Ще направим... ще развиваме, ще направим кирки. Охо, 2 диаманта, сега ще ги взема. Охо, аз имам 4. Не, вече имам диамант на кирка. Остави десен за това, бе. Аз сега взимам килките. Остави и диаманти. Да, бе, знам, чакай, че взимам килките тук. Те сме те изпочупени, ма пак ги взимам. Аз лекам. Чакай, виж колко много, виж какво става, гледай. И що си ги бил, бе? Съм ги бил. Не видях сега. Ти си ги бил. Не съм. Тук имаше такова. Имаше 3, убил с 3 чека. Оф, не съм бил нищо. Ще ги гранатите. Ще виж на миналия такова епизод. Да, и това е 7-ми епизод. 6-ти. Чакай да такова. Айде, дай ходим да спим, бе. Чакай да ги размножим. Къде се намира? Айде, да. Тука. Айде. Не, майнкерк. Айде. Отида сега ще дох. Не съм правил на кирка. Защото аз имам те кирки, само че една ме горе долу здрава. Другите съм ще чупа. Кирки 5. Една диамата. Айде. Аз ще купа в тунел само, да. Няма Аз влев. ще ходя тъса някъде нещо. Няма влев в мини, човек. Аз ще влизам и в мините. В този тунел да си купал ти. Де факт бъгам съм в таблото. Добре. Забравя взема точка. Да, то няма чак толкова, аз сега ще взема и аз. Добре. Който ги намери за него са. Аз се по 16 такова. Аз нямам, фак. Ние нямаме и такова, ние нямаме въглища. Аз имам. Не падай малко, бе. Ето. Не, Аз имам 30 точка. Аз имам 60. И да, и отново кучетата почнаха да лаят. Това е чистито. И пак някой влезе в старата му. Да, виж казал. Малко по-дълго ще бъде този път. Така. От тук аз ще купа, ако не знаеш. Това надолу. До кое ниво си купал, бе? Тук имаш количката, къде е той. Просто и от тогава мога да се минава, бе. Какво? Юху! Ай, чавица. Влиза ми там айрон, човек, идеал.
Добежи, че не те чувам. Копая кол. Аз от... Да, той до Айрон има и кол, в смисъл. Да. Още Айрон, човек. И аз направим къща от Айрон. Какво да си направим? Къща от Айрон. Къща от какво? От Айрон. Ох, боже мой. Наясно си колко ще ни от нея. Тук намериш някакъв пол. Тук е грен се осветявал. Фак. Колко кобълстон имаме само... Бе, да имаме там. Стига, ще чупи скилката. Само да не цопна в лавата, че няма си го пуста. Обсидиан. Еми, взимай. Извинете, следвам. И какво става? YouTube. Аз съм отново тук. Да, му карам тук. Намерих редстоун, човек. Доближи се до микрофона, бе, човек. Намерих редстоун, бе. Яс. Ако имахме форчен кирка. И силк тъча. Да видям. Фак! Шет, бацам пиц. Намерих такова. Какво? Намерих това. Не мога да чуя, бе. Май намерих дънджън. Доближи до скапия микрофон, да, в момента чухте, ма все пак. Педераше! Не те чувам, бе! Глупав и си, от 15 минути Педерас викам. негоден. Увеличи си го! Педерас негоден, чуеш ме са? Да ме да шуя го пак. Ще си виж, Да, какво? Ще вижда клип, защото не се чува, бе. Добре. Така по-добре ли? Не, по-зле. Добре. Да, горе-долу. Приемаме, че имаме някакви айтеми, тук там нещо. И за Бога, навънка отново заваря. Чистито. Не, е верно. Да, бе. Не, бе. Като и да е. Сам няма спор. Тук някакъв олигофрен не можа да освети пътя как трябва. Така много тов човек. Колко кол човек. Верно ли, бе? Да, щупи скилката. Обаче в интерес на истината не съм умирал нито един път, освен минал, когато то му уби. Какво си намерил? Когато се бихме, бе. Не съм умирал. Аз въобще не съм умирал. Не, аз те убих. Не си ме убил. Убих-те. Не си ме убил? Да, бил. Убих-те. Не, играх в другия ми сървър, когато му уби. Не, второто би, бе. Имам сървър на CS. Създаден с хамачи. Пак имам. Да. Нека... Трябва ще си вземам пръчки, човек. Ако нещо си направил шанкилка. Май ти видях името. Да, за аз съм в равина. Можеш. Колко много копай човек, нищо няма, гледай. Ендерман. Охо, и ми даде ендерпер. Омага, бях тук. Ми даде ендерпер. Май ще може да направим такова за портала. И това ако не е редстоун. О, фак! Фак! Умрях. Не съм. Yes! Дой, че имаше вода до лавата, човек. Човек, аз копая едно редстоун и по него лавата му ще аз фърл. Това е много така. О, фак, диаманти! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 диаманта, брат. Добре, как само ти ги намираш, аз не мога ги намеря, бе. Аз се платим пич. И то ще пише Adventure, ако си намерил диаманти, бе. Аз преди това намерих. Да. Аз съм намерил общо... Значи 4, 8, 14 диаманта съм намерил. Ти си намерил всички диаманти, аз не съм намерил нищо още. Да. Аз съм имал само кол. Добре. Стига толкова. Да. 28 диаманта, ей. Чао,
трябва да покупая малко наляво надясно. Като гледам, тук не си осветил, това е идеално. Демек не си идвал. О, рестон, факт. Сега дано да няма лава отдолу. О, няма. То обикновено до рестона и лавата има диаманти. И винаги доколо има айван, в смисъл, не се баже, винаги, его е, ето сега имаше, видяхте? Ще си вземам бая кол, защото да, трябва ми, не. За този човек сега глупости трябва да дава, да. Човек, аз имам едва 4 кол. Поздрав за всеки, който... Аз имам стаки и 3. Да, поздрав за всеки, който хейтва клипа. Аз кога почнах да снимам 50 и почнах? Там някъде. Не е 50. Не. Като да? Ще снимам и до... Вече ни трябва такова. До и половина. До и 25. Вече ни трябва... Почнем ли още един клип? Ще снимаме, той беше на какво спре, то навън дъждовно. Още такова. И аз. Имам стаки 12. Какво трябва да направим? Трябва да се направим за печката, поне 10 такива. 10 кол блока. Да, наистина. И готово. Хубаво, че поне намеря майван, човек. Да това... знаеш що, айрон има 100 пъти по-кеф колко диаманти. Да, ама дай ми кеф, защото много по-лесно се намеря. Ето. Идеално. Той е айрон, батякто. Много ми тя споса как ще се върнем в къщата. Ами аз знам пъти. Аз копая само направо, бе, човек. Направо ти тук на мен някъде взимам. Своята мина съм и закопая по точно начин. Ами аз не копая направо, аз копая да ми вид очите. Аз съм 21 лева. Ма ни трябва такова крави. За какво? Ако ще правим enchant table. Пати смотания. Добре, не е ясно за какво. Тука са баш ще излее дърт. Майнкрафт, човек. Тук намерих нещо. Фак. Мина по дяволите, мина в която май сме били. Емо! Ела, виж къде съм, брат. Не знаеш, защото не мога да вика си. Винаги съм. Може. Бати глупавата, човек. Тук знам вече къде е път. Тук си копал? Може. Тук до някаква лава да има такова обсидиан. Да, става на мехайване и това е. И си копал. Фак! Бега от тука вълшенка. Не. Едва ли се, бе? Това не е истина, бе. Да си копали това, бе. Малко обсидиан. Имаш килка. Да, бе, нали копай много, не малко. Да си направи портал, човек. Ние книги май нямаме. Едно обсидиан е. Човек, та пещера е много развита, бе. Брат, 2 обсидиан. Отново ще се върнем след малко. И какво става YouTube? И аз отново съм тук, извинете за това, ама да. Сестра ми влезна в стаята. Просто заглуши подялите. Не мога да заглуши, колко пъти ти казвам. Добре. Айва намери, бе. То колко 10 обсидиан ли трябваше да се продава? Какво се продава? За портал. Май 11. Ма портал как трябва? Не знам, не помня, човек. 12 трябва. 12, не, бъде с някъде взема. Май беше 5 на 4. Значи си 3 на 4. Може. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 14 общо. Значи 14 минус... Да, 10 студент трябва. Добре, мисля, че има достатъчно кол. Стаки и половина, даже и повече от половината. Да, повече и ще ходя търся някакви... Охо, ти тук не си такова човешката мина, в смисъл. Не си ги аплоднал изцяло. Експловър, бе.
20, ама не, трябват ми още малко. Трябват ми още 2 обсидиан. По дяволите, човек. Сериозно ли бе? Едно. Вау. Не е яко. Готово. Добре, махам се от това. Добре, аз ще го запуша. Ой, за какво пак до тук? Кол. Ти като гледам си двама тук. Да. Къде си ти, бе? Бе, ясно. Върни се. Върни се, човек. Готово. Не, фак, къде сбяга? Добре. Ето. Тук някъде май да я. Не. Добре. Сбяга някъде. Да, видял си го, наистина. Еба, много мраз до дърт, човек, бати смотания, бати български. Така се състои. С този кобълстон, кой ще правим? Може да правим на ферма за... такова. За зомбите. Това ще го... Това няма смисъл, то няма дига и толкова XP. Пак ще бавя. Добре, какво гръмнал Що служи от TNT, бе? Къде, бе? В мината! Не съм събрал TNT, бе. Кой гръмна? Ти крипър гръмнал. Фак! Защо? Защо, бе? Бе, защо? Това наистина. Какво стана, бе? Гръмна? Крипър. Да, знам какво гръмна. Ма се сипа бая от ръст. Ти. Будата го. Ма се сипа бая от ръст. Бе! Да! Къде отиде? Виждаш? Сериозно? Върнах се пак в началото и тръгнах на мината. Аз се върта кръг. Върта се в кръг, човек. Да, сега ще оправим дуб. Това. Глупостите на крипърите. Що са тъпи същества? Бе. Това наистина човек. Купай! Имаме ли слаймбол всъщност? Да, нали бих един слайм. Може да направим стик писта и да си правим екранът. Ема е 24. Да. Чек се. Това е верно много тъп същество крипър, чест така. Злато. Да, го направи. Добре, YouTube, ние бяхме на Q Gaming. Дано ви хареса епизода, не виж кой знае какво. В други епизод ще ходя вече и ще купая в друга неексплодната мина. И да, това беше от нас. Ако ви хареса, абонирайте се. Чао. Довиждане.